Ако ти кажа, че след 10 години балона ще се спука, той ще издиша, ще чакаш след 10 години. Какво значение има, ако Георги има 2 деца и му трябва по-голямо жилище, има в момента живее в двустаен панел, който го е преустроил на 3-стаен. Георги и жена му в момента изкарват хубави заплати, лихвите са добри, сега имат нужда. Ще чакаш след 10 години. Продължаваш да живееш по този начин. А знаеш ли какво? Когато балона се спука 2009 година, банките спряха да дават пари. Никой не купува като няма. Парадоксът знаеш ли какъв е? 2008-2008 година икономиката цъфти, супер много голям брой сделки. 2012-2013 два пъти по-малко сделки. Тук цените са най-ниски. Защо има най-малък брой сделки? 2014 си спомням, бяхме на оглед, отиваме, гледаме 38 000 евро с 72 квадрата. 38 000 евро. Аз веднага ще го спра и ще коригирам. И сега хората, вау, това е много ниско. Не, тогава това си е било напълно пазарна стойност. Изчисляваш го през работна заплата. С една работна заплата, да кажем средна работна заплата, колко квадратни метра можеш да си купиш? 1 квадратен метър, половин квадратен метър ли? През това се изчислява. През достъпност. 2008 година е било недостъпно спрямо от 2025. Сега 25 е доста по-достъпно да си купиш жилище. Това е истината. По-бързо се покачиха заплатите спрямо цените.